Много е яко това. Да, нали, човек? Искаш ли си ги направим първи, преди те да дойдат, защото не ми се занимава да ги чакаме? Ми добре, давай да почваме, защото те докато дойдат, ще стане утре. О, Фари, ако се мъкнеш толкова сма, 100 часа те чакам. Ами тия тежки куфари, да не мисля, че се носят толкова лесно. Как се носи това, бе? Я фащай ти да ги носи, що аз ги нося? Няма нужда. Носи си ги ти. Аз няма да ти давам зор. Направо ще си тръгвам. Да, тръгвай по-добре и дано никога повече не те видя. Тия пак се карат отвънка, те не се накараха тия. Ми да, нали? В колата се караха, по центъра се караха и къде ли още не. В мола не знам къде, във влака, в автобуса не знам още къде. И сега и тук се карат. Направо ми писна от тях. Аре, вече че не ми се занимава да ви чакам. Не, тия куфари тук ги оставям, няма ги мъкна довътре. Направо не знам, ще му откачат ръцете. Тук сме вече, бе, голям зор давате. Ами да, даваме, защото вие постоянно се карате, не спряхте да се карате. Сега, да не сменям и темата, взимайте по едно малко нощче, да почвате да режете това циквите, защото да не сменям и темата. Нали? Аз ще я дълбая с зъби. Ям. Тък му ще я ям. Ще се наям за по-късно и така. Оле боже. Как е, а? Ами не е една от най-красивите, ма става. Моля, обиждаш ли циквата ли ма? Не, много си е красива даже. Даже много красива. Става. Само това искам да чувам. В тази циква много трудно се дълбай. Ти с какво дълбаеш, бе? С такова, бе. С ръка. Как се очаква с ръка да издълбаеш? Това е много циква. Ръфа е като мене, так му ще се наядеш. Бе, ти нормален ли си, бе? Ти си такъв. Макар че и аз тъй да ръвам, поне ще се наям. Ми да. Ням. Но защо е същата като твоята? Ужас! Що се получи като твоята? Да те яд. Да те яд, че е като моята. Сега коя тиква е грозна? Ние ги изядохме. Ма те не са за ядене, бе, хора. Те са да си направиш свеж от тях. Не да ги ядеш. Да, ама ние ги изядохме. Искам вече на партито. Айде сега. На партито, ако може по-късничко, нали, да ходим. Защото ще е яко вечерта. Знаете ли какво ще е яко вечерта? Добре, да ходим на дивана да гледаме нещо. Окей. Фаре, сядайте, бе, няма ви държим. Да, бе, слизай. Не. Абе, момиченце, няма да се разберем така с тебе. Оле боже, сядай да гледаш нещо, че направо не знам какво ще направя. Да, бе, айде сядайте, какво са пъните тук като някакви панковци. Ма то няма достатъчно място за всички. Вие тук се разположихте. Не сме. Вече сме. Гати смотаняците сте. Ние трябва да сме тук, на стълбата. Стига. Май тук ще си бъдим. Аре, пускай нещо, де. Все па аз трябва да пускам. Искаш някаква игра? Може да. Че аз взема един PlayStation, аз взем черния.
Аз па си взимам белия, да та яд. Защо да ма яд? Аз си обичам черното. Оф, ма пусни нещо де! Ами... То няма много голям избор, игрите са горе, на мен не ми се ходи догоре, само да знаеш, така че оставя джойстите веднага. Оф, боже, човек. Ми какво ще гледаме? Ще пусна едни ски. Ето това е много хубаво, аз съм го гледала 200 милиона пъти. Или страшен филм. Не ми е страшен. Ето ти страшен филм. Айчи. Те заспали. Оф, най-сетне се пребрах. Я да видя как си прекарват моите деца. Майко, те що са на отворен? Чакай да им затворя. О, те стъпът. О, чакай да им затворя вратата. Готово. Ами аз май да си върва, защото те спът. Няма да ги буда за партито. Май, защото... Така. Ами ще си върва аз. 12 часа през нощта. Колко е часа? Я да видим. 12 през нощта! Ма ние сме закъсняли за партито! Оф бе, какво си се развикал бе, човек? Много ми заспи. Закъснели сме за партито! 12:00 през нощта е! Моля, как ще закъснем? Не! Бързо да ходим, оставя ги тия малките да спят, защото мама като ни види, че сме без тях и направо ще ни гръмни. И като разбере, че не са спали много отдавна и направо ще не иска се отбой. Давай да вървим. Ма човек, то няма за кога. Защо да няма? Ами защото е почнало в 8 часа. Ние сме пропуснали вече даже цялото парти. То мисля, че беше до 11 часа. Ако се бяхме събудили в 10, вече щяхме да сме там поне 2-3 часа да постоим. Не, наистина ли? Еми да, това е много тъпо. Ихо, това е най-якото парти на света. Как можаха да го пропуснат? Ами да, нали? Отивам да си сипя вода, а ти ако искаш поиграй. Добре. Ще поиграя. Оф, как можехме да пропуснем това парти, не мога да разбера. То беше много яко, със сигурност е било много яко. Бе, какво се чува отвънка, бе? Някакви музики. Я да отида да проверя. Какво е това, бе? Бе, вие нормални ли сте, бе? Защо не казахте, че е в двора? Нашето парти. И си танцувате. И въобще не ми дреми, че вътре спим и лежим и нищо не правим и искаме да сме на партито и защо не ни викат. Така ли? Ами... Значи хора, абонирайте се за канала, да оставите по един лайк и да коментирате и да се надявате да оцелеем от тая и честите Хелуин! Чао!